Красотите на Родопа планина, богатството на културно-историческото минало, местния бит, обичай и фолклор, вкусната родопска кулинария са отразени в множество събития и фестивали. Пъстроцветният културен календар изобилства най-много от събития, посветени на риболова и рибната кулинария. Състезания по риболов и кулинарен майсторлък в приготвянето на рибата и другите изкусителни родопски ястия са характерни за територията на трите общини – Доспат, Девин и Батак. Провеждат се събития и фестивали, посветени на местните обичаи, бит и фолклор. Това са различни видове надпявания, кукерски празници, танцови фестивали и други. Събор на чешмарите в Доспат. Чешмите разказват легенди. Всяка година в последните августовски дни се организира фолклорен фестивал. Той е започнал през 80-те години като събор на чешмарите под егидата на ООН, тъй като в района има построени над 180 крайпътни чешми, дарение от местните жители. Водата от родопските чешми не просто утолява жаждата. Тя разказва легенди и човешки истории. Докато отпива човек чиста планинска вода, току забележи табелка с имена и отдавна избеляла снимка. Вече повече от 20 години, от 1989 година, в Доспат всяка година се провежда събор на чешмарите. В края на август, по време на празника на града, на едно място се събират всички мъже, които градят чешми в района. Национален фестивал на пастървата. В дните от 15 до 17 май 2015 година на язовир Доспат ще се проведе мащабно национално състезание по риболов на пастърва в няколко различни дисциплини. Риболов на пастърва от лодка на тролинг, риболов на пастърва на стръв от брега, риболов на пастърва на изкуствена примамка, риболов на пастърва на муха от брега и риболов на пастърва на стръв от брега за деца. Целта на организаторите е популяризиране на спортния риболов. В състезанията може да вземе участие всеки желаещ риболовец. Ще може да премерите сили с всички национали и куп други елитни състезатели в отделните дисциплини. За да се преведе успешно, националният фестивал на пастървата се налага сериозно зарибяване с пастърва. Това е необходимо, тъй като в момента количеството й във водоема е крайно недостатъчно, а оперативната програма за развитие на сектор рибарство, по която се финансира фестивала, не позволява отпускане на средства за зарибяване. Фестивал на народното творчество Родопа пее и танцува. Всяка година в последните августовски дни се организира фолклорен фестивал – празник на община Доспат. Фестивали в Девин. За пореден път Девин ще празнува своя празник на 29 и 30 август, който ежегодно чества и се свързва с освобождението на града. Ежегодното честване на празника на града и минералната вода дава възможност за участие на туристи и гости в организираните мероприятия. И днес местното население и всички туристи се радват на възможностите, които предлага град Девин за туризъм, почивка и балнеолечение, в съчетание с чиста природа и въздух, минерални води с различен състав и лечебни свойства, тишина и спокойствие. Международен фестивал Балкански ритми, град Девин. За първи път община Девин организира международен фолклорен фестивал Балкански ритми, който ще се проведе на 19, 20 и 21 септември. Целта на фестивала е популяризиране на възможностите за туризъм и привличане на голям брой външни посетители в областта. Фолклорният фестивал ще включва разнообразни артистични изпълнения, събрани в пъстра китка от всички фолклорни области на България и чужбина, изпълнени с много настроение. През месец август възпроизвеждане на обичая среде лято, село Триград, община Девин.
През месец февруари се провежда кукерски празник Мечкари, село Осиково, община Девин. Празник на град Девин, 8-11 октомври. Батак – фестивал, фолклор и риболов край язовир Батак. Община Батак организира второ фестивално събитие по проект популяризиране на туристическата дестинация Високи западни Родопи, Батак, Девин, Доспат и подпомагане устойчивото развитие на рибарските области. Средствата за него се осигуряват по сектор рибарство. В продължение на 2 дни, 17 и 18 август, фолклорни състави от цялата страна ще се надпяват на брега на язовир Батак. Фестивалното събитие е от изключително значение за популяризиране на рибарската област Батак, Девин, Доспат. В същото време предоставя възможност на многобройните любителски състави за фолклорни песни и танци от рибарската област и Пазарджишкия регион да получават обществено признание и да докажат, че и днес фолклорът е неизменна съкровищница на морални ценности, съхранени от предците. Предоставя се прекрасна възможност за участие в мероприятието с продукти за дегустация, показани пред голяма аудитория, което ще повиши информираността на потенциалните потребители за възможностите за кулинарния рибен туризъм на територията. Беклика фест. Фестивалът се провежда в местността Беклика в Баташката планина Родопите. От 21 до 24 август, когато са проявите на 6-то издание на Беклика фест, ще има форум, метаморфози и горска театрална сцена на самия бряг на язовира. Катерачески горски приключения и инсталация във водата. 3 сцени ще разнасят беклишка музикална селекция, а специална сцена ще приютява ентусиасти от публиката, които ще могат да се запишат директно на място, за да представят нещо свое. Ще има музика с тибетски ритуални купи и прочи изненади, обещават още организаторите на фестивала, създаден през 2008 година.